Хора, както знаете от многото ми публикации, обожавам Кюстендил. Може да видите десетки неща. Хисарлъка, вековните секвои, изключително хубавия център на града и сградата на общината, галерията на Владимир Димитров Майстора, също така село Слокощица и ресторант и хотел Тихия кът. Много, много, много неща. Пистата в Осоговската планина, ски пистата имам предвид, вече на 10 000 квадратни метра може да се насладите на аквапарк с минерална вода, което е невероятно преживяване и направо съм супер щастлив. Тоест един ден в Кюстендил вече категорично не е достатъчен. В аквапарка има огромен басейн с много топла минерална вода. Окей, в смисъл приятно топла. Има джакузи с много топла вода. Има огромен басейн за плуване с студена вода. Има водни парзалки. Има река. Също така има още 2 атракциона за деца. Накрая ще видите къде се излива кофата за вода. Просто е страхотно. Има и ресторант към това място. И аз съм направо изключително щастлив.